играем на дъспи с водни балони. Този път отново сме с Аси и Алекс. Не! И пак същото ще правим, обаче този път сме в нашото училище 6. И този път сме в нашото училище, а не в на Аси и Алекс. Те са в друго. И така, да видим кой ще бие и кой ще загуби отново. Сега дали Пепи ще разпише? Аз си спаси. Не, какво беше? За малко да спаси. Ето сега си ще бие. Пришото беше гол. Просто камерата на Боби е много натрана, нищо не се вижда. Добре, този път аз си спаси. Пепи още вои, но да видим дали сега той ще поведе. Добре, сега видим дали Пепи ще затвори победата. И Пепи пропусна, но все пак сега си има още шанс. Той изпълнява. Сега видим дали той ще се разпише. Над вратата. Първия кръг Пепи спечели и сега ще целиме Аси с воден балон. Пепи вкара само един гол и ще го учи с един балон. Ето. Оу! Право главата. Сега Боби срещу Алек. Това е втория рунд и Боби веднага се разписва без никакви проблеми. Сега дали Алек ще изравни? И Боби спасява. Боби показва абсолютно надмощие. Но сега да видим дали той ще се разпише. И той пропусна. Сега Алек. Алек ще не се е изстрел. И Боби отново спасява. Това е третият изстрел на Боби. Дали той ще обцели Алек два пъти? И Боби се разписа. Сега да видим дали Алек поне ще оцели веднъж Боби с балон. И над вратата Боби спечели втория кръг. И сега финала, че се изправят той и Пепи. Ето, сега Алек ще бъде оцелен два пъти с балон. Боби и себе си намокри. Сега финалът Боби и Пепи. Ето е първата дуспа. Пепи изпълнява дали той ще вкара гол, но би много високо над вратата. Сега Боби тича към топката. И сега той ще нанесе изстрел. Дали той ще се разпише срещу Пепи? И той вкарва гола. Вече е факт, че Пепи ще бъде оцелен един път, но не се знае дали Боби ще спечели. Добре, Пепи е готов да изпълни своята втора дуспа, но Боби застава на вратата. Сега дуспата ще бъде изпълнена. И Боби я улавя. Дали Боби ще си затвърди победата? И да. Боби си затвърди победата. Но
Дали Пепи ще вкара, за да поне веднъж ще оцели Боби? Ето, сега Пепи изпълнява. И отстрани на вратата, но да видим дали Боби пък ще направи 3. Добре, сега Боби ще нагласи топката и ще нанесе последният изстрел. И Пепи му спаси този изстрел, но в крайна сметка Боби печели и след малко аз и Алек ще играят матч за третото място. Ето, сега Пепи ще бъде оцелен. И мен чак ме напръска. И Боби самия себе си напръска. Добре, сега матчът за третото място ще се изиграе. Сега Алек ще изпълни първият изстрел в матча за третото място. И това е над вратата. Добре, сега дали Аси ще поведе с 1-0? Не стана. Добре, сега Алек нанаси изстрел и отново над вратата. За сега няма голове, но ще трябва да има победител. Сега си готов да изпълни. Алек трябва да пази. И сега Аси вкарва 1-0. Добре, дали Алек ще изравни. И това е спасение от Аси. Победата вече му е сигурна, но да видим дали ще вкара, за да оцели Алек 2 пъти. Добре, сега Аси ще несе последния изстрел. Греда, но все пак, в крайна сметка, той печели. Сега... О, брутално! Сега те всички ще целят Боби! Охо! Стана водна война срещу Боби. Сега аз и ще казах. Или пък ще изчакаме Боби да дойде чак оттам. Така, приятели, така да... Педаласи! Добре, какво казваше? Айде! Така, какво казваше? Довиждане! Абонирайте се, лайкайте, до скоро!